И здравейте, мили мои красавици и красавици! Днес в това видео ще играя в Murder Mystery 2 с моята най-добра приятелка. Кажи здравей! Здравейте хора, здрасти от мен! Който не знае, моята най-добра приятелка е Калина. Сега чакаме да почне раунда. Само да вметна, Никола е 57 лева. Аз съм първи! Тези, които не знаят новата тайна, сега ще ви я покажа. Отиваме в тази стаечка и намираме ето тези червени копчета. Натискаме на тях, за да станат червени. Зелени, за да станат. Зелени. Тук също има. Не, почнахме. Следващо. Мърдър съм! Калина е мърдър! Следващия път ще ви покажа. Калина е мърдър. Да. И такова и тази убия, Ей, Калина е мърдър, моята любима Калинка е мърдър. Тя може да е шериф и моята. Искам да хвърля нож. Искам да бъде така трикрица. Давай. О, Кали. Ма не ме убивай мен, аз съм твоята прислужена. Калина е убила за сега двама. Мен не убивай, да. Аз тук ще се крия, да. Значи аз ще ти казвам къде са хората сега. И как да вляза тук при тоя? При кого? При тоя. При кого? При този. Абе, той не е истински играч. Той не е истински играч, аз за този говореше. Той е просто декор. Ама сега си се разхождала на едно място, разхождай си на други места. Навънка, например. А тук има двама на покрива, ама не знам. Има четирима има навънка. Внимавай, моля те, много внимавай. Защото може и някой от тях да е шериф. Ти скачай. Бе, не дей, че така знаят, че ще признам, че аз съм такова. Ще те убие, шерифа, сигурно. Ето, котето е шериф, аз ще седя пред него, брат. Аз седя пред него, давай, стреляйме, аз ще те помогна, Но няма нищо, не се разстройваме. Изнервих се, не се разстрои. Не се изнервяме, не се разстройваме, няма нищо. Следващия път ще победи. Тя е побеждавала за мъртва. За шерифа побеждавала. В стария си. Да. Но си побеждава. Как казваме така? Калина умря и вече знам, че мърдъра е една котка. Заек. Къде да знам вече какво е? Само искам да разбера откъде ще излезе и веднага в телепорта съм. Ето такова Калина. Вечна памет за нея. Никол! Шегувам се! Виктори, да. Виктори, не знам. Уин, просто Уин. Да, Уин. Сега отивам просто веднага да ви покажа тази тайна, защото не успях да. Бъричко. Да. Много бъричко. Така. Оп. И тя копчета ги намирате, натискате ги, за да станат зелени. Така още две ми останаха. За цветето също има. И се отваря такъв асансьор. Пълзите върху ето това въже, нагоре. И се намирате в такъв хубав апартамент с даже басейн на терасата. Много яко. Особено за снимки. Да. Но ние вече почнахме и сега кой съм? Нормално. Убийца съм! Сега отивам да бия всички. Отивам
Значи аз няма да се страхувам от шериф, аз мога да се спокойно да се изписам. Аз страхувам от шерифа. Ей, тук има много хора, абсолютно. Ела така. Ела ми тука! Разбира се, тази котка това ще бъде сега ще я хвърнем ново. Да. Аз не става първи. Ела ми тук, бе, котка! Какво можеш ти, бе? Много ли е това? Това много ли е? Да. Чакай, че ще ми прибие кашка. Аз съм така. Да се седна! Беше толкова просто. Ти да се пази! Господи, то летеше просто толкова наблизо, господи. Абе! Много мразя, когато не мога да попадна. Еля, мила. Калина, ако не те мръзнеш, разбира се, че ще те убия. Особено като пред него седиш. Умрях! Днеска изобщо двете нямаме изобщо късмет. Да. Аз си събрах 37 плажни топки. Аз събрах много. Много. Това е тази. Нека се джойна през мен. Мен много не ме интересува. Защо нямаме късмет? Кали! Да пробвам! Аз съм убийца! Тя е шериф! Айде, може да бие всички, брат! Може да бие всички! Ама само мен не убивай, моля те! Ма мога да убивам? Чакай, не! Аз да ги убивам! А ти мен не убиваш? Да, ма се пази, господи, пази се! Мале, навсякъде има много хора, Никол! Да, ма скри се просто някъде, господи! Не, аз искам да събирам плажни топки, мен не ме убивам. Това се опитвам. Искам да си събирам плажни топки, докато Еля ми тука, скачаш тази зайче. Скачаш зайче. Убих я, добре. Не ме убивай, моля те, още не ме. Още не ме убивам. Как, господи? Ножа мина през нея, как за бога не я попа? Там в стечката има някой, видях я просто. Еля ми... Тя ли ще ми бяга от тук, бе? Гарганош! Това си ти. Тук има, значи тук има работа, тук има много хора, Еляте ми тука! Събирам плажни топки, събирам... Никол! Марш! Ти ли ме... Я кажа тука. Господи, еля тука. Никол, къде си? Трябва вече да те убивам, май. Не ме убивай. Опитвам се да убия хората, не мога. Еля ми тука. Това е любимата ми дума. Калина, махни се от тук. Добре, убий ги, те си после. Убих блондинката. Зайчето! Учи ги вънка. Зайчето е вънка, убивай го, не мен. Ама защо седиш пред мен? Господи, давай. Убих и оранжевата, остана зайчето и ти. Той е навънка, Еля тука, зайче мило. Добре, давай. Най-нечестно да. Браво на Калина. Най-нечестно. Толкова трудно беше, хора, направо не мога. Направо, поне убих хората. Това се радвам, да. Да. Ама аз толкова се радвам, че аз съм убиеца, тя беше шериф. Да. Убиха ме. Момичето е една тази брюнетка, блондинка, да. Ето. Вижме как се ползва. Убиха ни и двете. В този минут и двете бяхме нормални за това. Да. И... Ето това момиче победи. Радвам се за нея. Но не от всичко сърце. Искам да съм мардър. Значи, този рунд всички убиха, само аз се крих аз се крих, това момиче сега, което бяга тук, скача, тя беше мардъра.
И аз взех пистолета и не успях, защото времето свърши да я застреля. Така. Значи, аз съм пак убийца. Аз съм нормална. Да, бе, брат. Аз не... ето този, не знам защо искам него да убия. Това зайче е най-трудното пресър. Не! Къде е зайчето? Зайчето идва? Зайчето. Подминах се преди малко. То замина на Гаити. Тя беше шериф, вземи пистолета, вземи пистолета, ма. Вземи пистолета. Вземи. Бе, горе. Абе, где е там, ма? Ето тука, зеленото, ма. Ма тъпа ли се, ето тука. Тука. Вземи, скочи върху него. Над него пъти. Под него, ма. Сега не ме застрелвай още, искам да убия хлеб. Господи, толкова нерви изгубих с тази. Еля ми тук. Аниме. Да ти уби шерифа. Да. И ти за пистолет. Искам да... Защо не се разхождам с ножа, добре? Аз чак да убия... Това... Еля ми тук. Аз се събирам това. Чакай, Еля, зайче. Опа, зайче! Здрасти! Чакай, за камени. Здравей, зайче ми! Как бягат от мен, добре? Убих зайчето. Стоп! И мислех, че няма да те намеря. Или мислех, че съм тъпа. Убих. Всички освен мен? Не, видях още едно момиче. Защо не слезаха кожата? Защото си събрала 40. Калина, махни се, видях. Натам тръгна, натам, идва, ето я, майко. Къде? Вляза в картината. Вляза вътре в картината. Чакай, я провери, има ли още някой? Значи ти ще можеш да гледаш хората. Нали? Виждам мъничко чудо. Не, го да какво ще ти? Аз нямам повече да видим стреле. Да. Ако застрелям, то ще умра ли? Да. Застреляй. Да помогнеш! Нали аз си помогнах. Къде изчезна Тос? Айде под... Видя го. Ето го! Еля ми тук. Чудовище. Убий го. Мишката убий го. Глей. Айде, прибивай го. Това беше най-сложната игра в този свят. Да. Аз вече за втори път си помагам да победи като шериф. Колко време са на видео? Най-бързата ми игра в този живот. Да. Ама успяха да ме убият, разбира се, как не. Ма аз оживях, но не разбрах какво стана. Да, и аз също. Калина е murder. Значи мога да се страхувам, че ще му убиеш. Мърдер. Ама сега трябва да убиеш шерифа, за да може да взема пистолета. Ела тука, Мишка! Я. Мишката е шериф! Не е шериф, ще обърках се. Не знам какво е. Айде бе! Може мина през тебе, бе! Не ме би. Аз съм в кухнята, не ходи тук в кухнята. Айде бе, замярквай с този нож! Замярквай с този нож. О, бързо! Аз не се доближай до ножа на сърце. Махни се от мен! Не. Абе защо? Дай! Аз ми го добре. Готово, давай. Бий всички оставен. Ма този път аз искам да победя. Да, ма ти имаш много. Никога. Добре, давай таз. Таз, тук. Страх ме от теб. Давай, можеш. Клина, можеш. Виждам я, стреля.
Господи, колко страшно. Не знам, страх ме си. Аз върви с ножата, така вдигнат. Така дигнат. Давай. Брат, тя мина покрай мен! Не изкачай, няма да се. Не пепи, моля те. Айде по-добре да те застрелям. Убих я. Убили? Аз не чух. Другата къде е? Значи не знам къде е. Да. Не ме убил. Не, марш. Не знам къде е, разбираш ли? Къде е да е? Добре, аз ще се посъбера малко топка. Да? Видя. А колко време имаме? 3 минути. Ама скоро ще свършим. Давай. Можеш. О, айде да я застрелям. Ники, дръпни. Искам да убия. Брат, пистолета ми няма предел. Лявито. Не, аз съм толкова крива, сериозно. Къде сте била? Давай, ето. Опа! Така ли дръпни се, моля ти? Сега ще излезе пак. Ма чака къде? Чувствам. Ще излезе. Къде си? Как да я стрелям, като аз не знам къде е? Да се стрелям. Видях я. Добре, аз отивам да стрелям. Опа! О, добре, давай, прибиваме. Да, ама айде отдалече. Не. Да, вече бе! Ти ли пиши? Не ви ли се победиха? Не успяхме да убием. Ние останахме, само двете останахме. И ти не успя да ме убиеш в последната секунда. Ужас. Поне уби шерифа. Да. Хора, следва последен рунд. Решихме тук да снимаме и този рунд, нищо, че и двете сме невинни. Понеже това е последния рунд. Да. Сигурна съм, че тук не ме интересува, защото то се е без полугол. Искам да се взема хламинго. Хорошо. Имам чувство, че тази... Коя? Ей, тая оранжевата. Я. Ей, тази, ма! Тази. Къде е шерифа там? Загубен. Добре, не ми върти камерата. Каква камера, бе? Екрана, да. Кой е шерифа? Аз чувам... то с мъж с полуголия е шериф. Да! Защо не дойдеш при мен, да? Разбира се. Ето то с полуголия да реши да дойде при... тази мишка ме плаши винаги. Или под масата ще излезе или някъде другаде. Искам вече да я застреля тази оранжевата, не знам, тя не ми харесва. Не, че шерифа много ми харесва. Вие за кого сте? Ако сте за онзи полуголия... Не! Тя е кемпер. Мама! Убийте, бе! Добре, забравяйте какво казах там, ако сте за него така. Ако сте за тази бялата, разбира се, че и нея ще убия, докато казвам, Плажни топки, аз събира, плажни топки. Не, убиха ме. Аз направо бях над главата и само още мъничко и чакай, тя е момиче? Да. Това не е това е просто гламурска тениска. Аз мислех, че е по... Има много въпроси, Мардър. Ама, ти снимаш ли? Да. Но
Ако ви е харесало това видео, се абонирайте за този прекрасен канал и поставете палец нагоре. И когато се абонирате с камбанката, се абонирайте, че да не пропускате такива За видео. моя канал също се абонирайте, хора. Да не пропускате такива видеа с моята най-любима приятелка. Най-добра и любима приятелка. И разбира се, се абонирайте и за нейния канал. Линк долу в описанието. Линк долу в описанието ще бъде. Но това беше от мен. До други срещи! Хайде, уху! Уху!